Здравейте хора и добре дошли на роста на Любомир Жечев. Дайте ни аплодисменти да го чуе. И аз сега, само за да видя колко от вас са тук, защото се кефят на творчеството на Любо. С пляскане. А колко от вас са тук, защото си мисля, че е долен буклук и заслужава да бъде нахранен от нас? Ево, хора! Между другото, за хората, които не знаят какво е роуст, вероятно супер много са възпалени от вас. Първо, че се използва чуждица, но всеки, който е говорил 5 минути с Любо, знае, че той толкова си може. Така! Браво! Между другото, да, като цяло роуст е от американски формат, изненада. Но интересното е, че при роуст формат обикновено един човек прави един роуст в живота си. Просто защото след това няма какво да се каже. Хора, Любо му прави роустове всеки ден, разбирате ли? Той човек цяло, че цялото му творчество е било за този момент да правим роустове. Някакво... Ще бъде много тегаво, хора. Но сега е момента, в който аз ще представя и всеки един от участниците тази вечер. Ще го изкарвам. Първо искам да представя кмета Георги Кючуков. Стендъп комедиант. Хора, следващия участник тази вечер е влогърката Флора. Следващия участник тази вечер е Мъци! Като беше малко, беше бременна в съдбина път. Следващия участник тази вечер е Димитър Иванов, капитанът! Темпо чисто, темпо лесно, еднолитрово чудесно, мистер Пропър. Хора, следващия участник тази вечер е най-голямата изненада за всички. Дядо Коледа, хора! Мамка му дядо Коледа е тук. Този дядо Коледа подарък няма да ви донесе, но все още може да си купите такъв от Макарон БГ. Най-доброто място за подаръци в вселената. Подарете ваучер за незабравимо изживяване на ваш близък. Най-хубавото е, че дори да не му хареса, може да го замени в следващите 12 месеца. Следващия участник е стендъп комедианта Филип! Следващия участник е Ивка Бейбе! Ден 389 месец, докарах се колата на автомивка, поне да може нещо в нея да е на мокра. Ден 389 без секс, реших да украся Коледата оха, за да мога да си поиграя с топки. Една самоуважаваща се водеща да излиза безпална водостта. Все пак трябва нещо да е по духа. Ден 368 без секс реших да се повозя на отворен прозорец, за да може нещо да е по духа. Сигурно съм, че хората са по-запознати с моята гръдна обиколка, отколкото с държавния бюджет. И на последно място, и то с причина, устата! Дай! Ритъмът те блъска, каската ти пръска. Хейтера няма какво да каже, само съска. По-модерно да ме хейти. Хейтери! Правил съм го с геове, правил съм го с роуми. В циганската махала посрещат ме с хоуми. Не на това столче, ти си там, човек. Чака дядо Коледа и си мечтаял, дядо Коледа го ебе и преплитат бради. И се целуват дърти пилераци. Нямаше да го повярвам, че мога да стигнем до този свят.
Хора, както разбрахте, това е роуст. Тази вечер тези прекрасни личица ще кажат какво мислят за тази велика личност. Дайте ни бурни аплодисменти за Любо Жечев, човека, който ни събра! Много дипломатично. Евала, Любо. Евала. Интересен факт за Любо Жечев е, между другото, малко знаят. Не, Любо, не знам дали друсеш, брат, обаче ми прилича на човек, който след като лиже момиче, бърка вътре и си втърка във венците. След като лиже момиче, бърка вътре и си втърка във венците. Чуваш ли, ма? Питам те, нека ли си бяга и те взели книжката за наркотици? Ти произвед, ти си реят потата. Какво? Такъв си. Любчо, излагаш. Представям си Любо, като води момичета на среща, как им бърка вътре и си втърка във венците. Някакъв толкова е тегав. Любо е доста голям егоцентрик, това вратно не е изненада за абсолютно никой от вас. И си представям всеки път, като бърка вътре и си втърка във венците. Бате... Хора, качеството на видеята му пада по-бързо от етикет на вода. Свобода. Не, Любо, знаеш ли, човек, ти осъзнаваш ли, че на мен ми се наложи да ти гледам всичката помия от 2018 за този рост? Ти си нямаш на идея... Не, колко опити за бизнес са това, които аз съм видял. И честно да ти кажа, от моето цялото това гледане на твоето творчество, аз знах, че най-големите успехи... Абсолютно нищо. Не, между другото, Любо, ако имам един съвет към тебе, може би... Сега е момент хора да представя първия участник тази вечер, но първо трябва да кажа няколко думи за него. Той е известен като кмета на стендъп комедията. Това е първият път в живота му, който нещо ще води, някой му дава. Дори жена му вика, ще свършиш след мен. Много е симпатичен, виждам го, това е костюма от погребението на дядо му. Нищо друго не му става. Сега, Любо, благодаря ти за поканата. Не знам какво правя тук, наистина. Нямам идея, не познавам никой от тия хора. И нямам и намерение, не са моите хора. Мили хора, това беше моето време, много благодаря. Нямам шега за това. Пробвам се да замажа положението. Следващия участник тази вечер е Флора. Не, в играта сме. Следващия участник тази вечер е Мъци. Добре, здравейте, много се радвам, че сте тук всички. Това беше всичко от мен за тази вечер. Мъци, ти трябваше да кръстиш в някакъв бездарен брат вместо Мъци, разбираш ли? Хора, следващия участник тази вечер е Димитър Иванов, капитана. Благодаря, Георги, аз ще ползвам твоя, защото така или иначе ми духа ще отделя. Трябва да ги роствам. Вижте ги. Има ли нужда? В смисъл то. Между другото, всичко, което кажа е шега, в кръга на шегата и ще си остане в кръга на шегата, също като YouTube кариерите им, журналистиката им, стендъп комедията им, раздаването на подаръците, чао гарапа и Ивче не знам какво правиш точно. Мръсният ми канал е по-смешен от вашите канали, разбирате ли? Днес всъщност не са тук само две жени, има една кутка. Не, Филип, не говоря за теб, брат.
Хронология е толкова специфичен, че все още не са открили хора, които да му се смеят. Продължаваме с нашото русе изкушение Флора. Флори, мила моя. Сигурно е голяма чест за теб за пръв път да имаш работа, която да не е осигурена от баща ти. Устата. Този прекрасен господин. Най-изискания от всички. Ивка Бебе сигурно е много щастлива, че и той е тук, защото тогава не е тя най-голямата курва. Устата прилича на сводник, на който купите му го бият. Направи песен за Македония, песен за джендерите, песен за свободата на словото. Следващата песен ще се казва Възраждане, наша партия е непобедима. Един приятел ми каза, ма то устата е педал и прави руски пропаганди. Викам, чай малко. Кое точно те кара да мислиш, че устата прави руска пропаганда? Доста иронично е, че устата обича Русия, защото ако Путин го види как се облича, най-вероятно ще да го вкара в глава. Като му слушам новата песен, трябва новия прякор да е гъза. Но... това е стара шега. От неговия рост, аз не съм го роствал, прекрасен човек и стига на тия в къщата. Продължаваме с Мъци, или по-известен като хигиениста на YouTube. Така изглежда. Бях подготвил шики за косата, Мъци, брат, но вече си пресъди, сега ще трябва да говоря просто колко си бездарен. Канала на Любо Жечев е TV Scat на YouTube. Благодаря ви, хора, това е всичко от мен. Нищо лично, просто бизнес. Хора, следващия ни участник е Ивка Бейбе. Като за начало. Аплодисменти за мен. Та, както разбрахте, аз съм Ивка Бейбе. Бейбе се пише с защото е бати тъпия Любо Жечев. Любо ме покани на това събитие, което той нарича събитие в кавички, за да мога да разкрася. Аплодисменти за мен. Иначе е бати тъпия Любо Жечев. Ти имаш страшни очи. На тъмно. Вау. Не, хора, следващия ни участник е устата. Правил съм го с геове, правил съм го с геове, правил съм го с геове, правил съм го с роуми. Здравствуйте, другарки и другари. Ивка Бейби. Ако баща ти беше по-внимателен, преди години щеш да си в Мивка, maybe. Благодаря ви. Благодаря ви. Устата, хора. Може да не съм известен, но не съм устата, така че всичко е наред. Сега е момента на ответния удар. Време е и Любо Жечев да каже какво е подготвил за нас. Преди този рост сериозно се притеснявах как ще реагират моите евроатлантически, либерални последователи. За да не чакате до края, купете си още сега биткоин от Exchange.bg, прекия път към криптовалутите в България. Цъкнете линка, регистрирайте се и започнете да спестявате в крипто. И ползвайте услугите на нашите приятели от Exchange.bg, прекия път към криптовалутите в България. Знаете, най-доброто място, има линк в описанието, цъкнете на линка, регистрирайте се и след това вече от това поле може да си изберете някой от криптовалутите. Естествено, аз пазарувам само биткоин и етириум. Между другото, за малко да забравя, извинявай. Макарон.bg, най-доброто място за подаръци във Вселената. Подарете ваучер за незабравимо изживяване на ваш близък. Най-хубавото е, че дори да не му хареса, може да го замени в следващите 12 месеца.
Аз намерих теб и мене, всичко вече е наред. Ритъм общ в нас се ражда, ставаме с теб дует. Тихичко ще ти пригласям на сърцето ми градец. Ще ти кажа много тайно, обожавам твоя кет. Залюлявани сърцата, този простичък рефрен. Неочаквано открихме, аз обичам те, аз обичам теб, ти ме. Залюлявани сърцата, този простичък рефрен. Неочаквано открихме, аз обичам те, аз обичам те, ти ме. Залюлявани сърцата, този простичък рефрен. Неочаквано открихме, аз обичам те, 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 аз обичам те.